В краят на 2013 година, посредством технологията облицовка с твърдяване на място, са рехабилитирани над 3000 метра от главен водопровод на град Шумен. Трасето на съоръжението преминава от югоизточната част на Шумен през града. Водопровода е от стомана и е с диаметри от 540 до 920 мм. Изграден е преди повече от 50 години, поради което вече е силно корозирал и с наличие на течове. Това налага неговата рехабилитация, за да се гарантира 24-часово безаварийно водоснабдяване. Налягането в тръбите на 320 метра от съоръжението в района на градската помпена станция е 16 бара. Технологията облицовка с твърдяване на място е структурно решение за безизкопна рехабилитация на водопроводи, но за тръби с толкова високо работно налягане и наличието на дъги от 15 градуса, рехабилитацията трябва да се извърши в вариант Pull Inliner, в отговор на специфичните изисквания на проекта. Метода Pull Inliner представлява инвертиране на една облицовка в друга, вътре в съществуващият амортизиран тръбопровод. Подготовката на двете облицовки се извършва на две различни площадки, съответно от два различни екипа, всеки със своята техника и оборудване. Нека проследим работата по изпълнението на рехабилитацията на първите 160 метра от 320 метровият тръбопровод високо налягане. Първият екип започва работа в ранните часове на деня. Той подготвя основната облицовка. За това му е необходимо повече технологично време в сравнение с вторият екип. Работната площадка е достатъчно голяма, за да побере 160 метровия ръкав, ролков път, станция за смесване на двукомпонентната смола, мобилна импрегнираща станция и камион, на който е монтирана специално изработената за целта транспортна макара. Двата компонента на смолата се зареждат в станцията, където се смесват. Оттам смолата се изпомпва вътре в облицовката, след което е необходимо да се разпредели по цялата облицовка, за да се импрегнира материала равномерно. Тази облицовка представлява ръкав, съставен от няколко слоя стъклоплат и полиетиленово покритие от външната страна, защитаващо облицовката от външни влияния. Равномерното разпределение на смолата се осигурява от хидравлични импрегниращи валяци. Напоената със смола облицовка постепенно се навива на транспортната макара. 2 часа по-късно започва работа и вторият екип. Той е ангажиран с подготовката на втория ръкав, така наречената калибрираща облицовка. Тя представлява филцов ръкав с полиетиленово покритие. За неговото напояване със смола ще е необходимо почти 3 пъти по-малко количество смола от тази необходима за основния ръкав. Затова и смесването на двата компонента на смолата тук се извършва механично. Докато се излива смолата в облицовката, операторът на машината за рехабилитация, в която ще бъде навита облицовката, тества системата. През това време екип 1 продължава щателно да следи импрегнирането на основната облицовка. Тъй като скоростта на втвърдяване на смолата се влияе от температурата, специалистите проверяват температурните стойности на облицовката и смолата в нея. Импрегнирането трябва да става равномерно, защото отделните слоеве не трябва да се разместват. Екипът е добре запознат с особеностите, за които е важно да се следи. Затова, макар бавно, работата върви без проблеми и според очакванията на експертите. Но с напредване на времето температурата на въздуха се повишава, което крие рискове за смолата в облицовката. Професионалистите добре знаят, че не разполагат с излишно време. Те трябва да следят за качественото импрегниране на основната облицовка, но и паралелно с това да синхронизират графика си с втората група. Ако някой от двата екипа изостане или избърза, това би могло да застраши успешното изпълнение на проекта и съответно тоновете облицовка и смола.
Операторът на мобилната станция внимава да няма ненапоени с смола участъци, защото там слоевете в облицовката ще останат сухи и това може да компрометира рехабилитацията. Но тези рискове са сведени до минимум, защото екипът е съставен от специалисти с опит. Сред тях са ръководителите на конструкторския и производствения отдели, проектирали и произвели всички съоръжения на обекта, както и консултанти от фирмата, производител на облицовките и смолите. След като цялото необходимо количество смола е налято в калибриращата облицовка, за краят на ръкава се завързва въже, което се навива в инвертиращия барабан на машината за рехабилитация. Постепенно напоената със смола облицовка се изтегля по транспортната лента, като преминава през статични валяци. Въпреки че в сравнение с основната облицовка тази е доста по-тънка и съответно по-лека, и тук екипът непрестанно следи за гладкото протичане на процеса по импрегниране на смолата в облицовката, както и за равномерното навиване на ръкава в инвертиращия барабан. След няколко часа импрегниране на основната облицовка, екип 1 е готов с цялата дължина и подготвя края на ръкава. Напоената със смола облицовка е навита на макара, монтирана на камион. Предстои нейното транспортиране до обекта, където ще се извърши същинската рехабилитация на първите 160 метра от 320 метровия водопровод с високо налягане от 16 бара. Но преди това екипът ще се сблъска с поредното предизвикателство – транспортирането на тежката облицовка до работния обект. Въпреки близостта на работната площадка до строителния обект, камионът с облицовката ще трябва да премине през тесен извънградски път, мост, силно натоварен главен път на град Шумен и най-накрая да маневрира в калната почва в района на градската помпена станция, където е тръбопроводът за рехабилитация. Както се очакваше, и специалистите от екип 2 са готови с импрегнирането на втората облицовка. Тя е вече навита вътре в барабана в машината за инвертиране и остава само фиксирането на края на ръкава и фланеца. След като камионът с основната облицовка е преодолял тежкото трасе, вече се насочва към работния обект. Макарата с основният ръкав са вече позиционирани и предстои поставянето на облицовката на ролковия път, монтиран пред отвора на тръбопровода и насочването й вътре в него. Слънцето отдавна вече е изгряло и екипът по монтажа на облицовката добре знаят, че това крие рискове за смолата. Тук отново успехът на операцията зависи от професионализмът на работния екип. Специално приспособление помага на работниците да поддържат плавно вмъкване на ръкава в водопровода. Важно е облицовката да не се нагъва, за да не се разместят пластовете от стъклопласт вътре в нея. През това време от другата страна на тръбопровода част от екипа изтегля облицовката с хидравлична лебедка с регулируемо усилие до 10 тона и регулируема скорост на тегляне. Това е необходимо, за да се избегне опасността от повреда на облицовката, независимо от голямата дължина на участъка, наличието на коляно от 15 градуса и голямото тегло на самата облицовка. Когато и последният метър от основната облицовка е изтеглен в тръбата, камионът с макарата освобождава мястото за машината с инвертиращия съд. Инвертиращия съд на тази машина е с обем от 8050 литра и работно налягане до 4 бара. Той може да побере облицовка с диаметър до 1000 мм и дължина до 400 метра, но с доста по-малка дебелина. Сега екипът от специалисти ще постави предпазен ръкав от инвертиращия съд до входа на тръбата, за да осигури допълнителна здравина на основния ръкав за разстоянието извън тръбопровода.
Чрез парогенератор, намиращ се в машината, се подава въздух под налягане, който постепенно започва да изпълва ръкава, като едновременно с това го обръща наопаки. При инвертирането, импрегнирания с епоксидна смола филц вече е от външната страна на облицовката, а изолиращият полиетиленов слой от вътрешната. Следва инсталирането му в основния ръкав. Калибриращата облицовка изпъва основната по стените на старата тръба. Слоевете стъклопласт на двете облицовки се запечатват между вътрешното и външно полиетиленово покритие на основния и калибриращия ръкави, импрегнирани с една и съща епоксидна смола. Калибриращия ръкав позиционира основния в старата тръба и посредством вкарване на пара за около 10 часа двете облицовки ще се втвърдят и така ще образуват нова самостоятелна тръба. Благодарение на полиетиленовото покритие от вътрешната страна на новата тръба се формира гладка повърхност. В резултат на това се елиминират течовете, подобрява се проводимостта на тръбопровода, т.е. се възстановява функционалността на съоръжението за следващите 50 години.